Brawl Stars, но не мога да се движа. Почваме и е време да ги убиеме. Колко ми е лесно. Айде. Колко ми е лесно. Колко съм слаб. Колко съм слаб. Определено ми е лесно, бе. Почнах нова игра, защото видях какво стана. Не. Не, на толкова малко кръв. Как ще оценя на толкова малко кръв? Това не е възможно. Не, моля те, само посмей. Това беше всичко.